повторенията на тази ситуация ни демонстрираха като че ли нарушението на Скерлев беше извън пределите на наказателното поле. Ще гледам още веднъж. Удар на Чандаров и 1 на 0 в 24-та минута. Септември побежда. Точно изпълнение от бялата точка на Асен Чандаров. 24-та минута, 1 на 0 за гостите. Предварителните указания от Христо Арангелов бяха, че Борис Галчев трябва да изпълни този наказателен удар. Все пак с тази тежест се нагърби.